И здравейте, майнкрафтъри, клашери. Аз съм Зак да Клашер. От много време не съм снимал на Clash of Clans. И така, малко съм си поразвил, което е доста добре. Бях казал в миналия клип, че може би всичките Archer Tower ще са ми на 9, но не са. Т.е. са, но този още не е станал. И вижте само на къде съм стигнал с лабораторията. Днеска почнах да апгрейдвам този прекрасен уизард. Апгрейднах арчерите, барберините, хилъра и това е. И правя барберин кинга на 6. Правя си бомб тауър. Тук не сме го обрали. И... добре. Окей, така. Щом искате армия. И тук така. Не, всъщност. Това да направя. Кого? Кого? Ще е як. Никога не съм ги използвал. Хайде така, 5. Обрекара 10 уизарда. 2 хилъра. И... 2 арчера. Това е яка армия. Само дето струва колко дар. Не знам. Мисля, че е около 1400. Не знам. Но хора вече на мен не ми показа дарка. Защо? Защото... има Giant Event. Ще има ли? Добре, супер. Значи 20 хога струват около 800 дарк. Мен много не ми показва дарк еликсира, защото барберинки на мен на 60 почти. И сториджа не ми е на 3. Не мога да го апгрейдам повече. Зато и днеска мислех да си направя той, ама реших уизарите, защото от много време ги искам. Кога? За колко време? Вау! 1 час и 8 минути. Много е. Не, дера имах повече еликсир. Ще направя армия само от дракони. Само утре ще направя голяма армия само от дракони. Защото има Lighting Spell Event. И тъй. Тъпото е... Добре, защото някога правя, ще ви покажа ей тук аз каква фармия. Просто много се радвам. Напоследък прекрасно фармия. Просто. Гледайте той. Това е прекрасно. Айде да усилим, защото да не губим време. Гледайте колко гълт. Просто. Мале. Супер. Но това беше отдавна и нямаше смисъл да правя тъй за барберин кинга, ама всичко за едната звезда. Естествено. 1000 дарки имал, обрах много малко. Дали съм ме взел това, не помня. Не съм. Ужас. То естествено малко е било тук, ама тук има доста. Добре, сега ще ви покажа друго. Например, те, честно казано, всичките са някакви готини. Ей това, само дето изгубих 18 купи. Ама това не е проблем, защото е само 18, където сме били тук. Гледайте се. Просто гледайте колко голко бърам. Гледайте колко пресири бърам. Просто гледайте. Как се увеличават? Мале колко еликсир, мале колко голд. Просто не мога. 500 000 голд. Почти. И почти 500 000 еликсир. Това е много. Но гледайте колко голд изфармих. Ето тук.
Чакайте. Аз го видях, ама търся друго. Ето. Само гледайте колко много голд. Просто не мога да се представя. Така. Абе, 500 000 голд. Окей. Просто прекалено. И това беше. Да. Ама само гледайте голда и еликсира. Просто не мога. Не мога да вярвам. Колко много голд? 500 000. И не знам къде изчезна този голд. За какво го изхабих? Май за бомб тауъра? Да. Друг път, като имам много милиони голдс, ще апгрейдна морторите, ардефенсовете, визор тауърите, после каноните на 10, ето ги, аз един канон не мога да покажа. И после арчер тауърите на 10 е най-трудно, защото са много скъпички. И това ще бъде за този мой клип. Може да е станал прекалено кратък, не знам колко е дълъг, но ако ви е харесал, може да ударите лайк бутона и да се абонирате за моя канал. Бай-бай!